И здравейте, приятели! Аз съм DeluxeBG и днес ще ви покажа как да увеличите FPS-а си в GTA San Andreas и в SAMP. Като за начало трябва да имате ето това е GTI Shrinker Win. Ще има долу в описанието линк, откъде може да си го изтеглите и да. Така, пускате го, след което натискате Run. След като натиснете Run, ще се появи ето това. След което ще влезнете в вашия компютър и търсите главната директория на GTA San Andreas. Ето това е моята главна директория на GTA San Andreas. След което копирате ето това тук. Копи натискате, махате се и го пействате ето тук. Поставяте го. Махте го и ето виждате сега. Рестора ми се отключи, обаче вие не трябва да натиснете рестор, понеже аз вече съм си го вкарал и като натисна рестор ще отида към оригиналните неща на GTA San Andreas. Ще ви се отключи и това Shrink. Трябва да натиснете Shrink, след като натиснете Shrink чакате 2 или 5 минути и сте готови. Пускате вашия SAMP или GTI и сте готови. Дига FPS-а, даже ето мога да ви го докажа с снимка. Стига да я намеря. Мисля, че ето тук GTI SAMP Screen. Ето. Принципно върва с 10 FPS. Но вижте, това е сама си игра тук сам просто. Вижте 48, 47, 47, 48 нападам под 10 или 20 FPS, което е много хубаво, обаче при снимането върва с около 10 FPS там някъде. И да, надявам се да съм ви помогнал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и довиждане.